Започва темата на Нова с Лилия Мустакова. Под тротуарите и алеите на добре познатите ни градове понякога се крият легенди, останали от историята. Разкази прикрити в мрак и потънали в прах. Истории останали от вече отминали времена. Пътеки, тунели и дори цели малки градове останали под нас. Тихи и мълчаливи, загубени от погледа, те са все още там, готови да разкажат своите тайни. Има ли наистина система от 240 км тунели под добре познатите улици на София? И какви тайни крие първа въглищна мина в сърцето на Перник. Започваме сега. Перник, град сякаш изникнал от подземията. От десетилетия той е свързан с историите на прокопаните отдолу тунели. Така се ражда и прозвището му – градът на миньорите. Според местни легенди, началото на тази история е поставено още през средновековието, при обсадата на византийците около крепостта Кракра през 11 век. Хванати в капани и изолирани, жителите на крепостта са успели мистериозно да издържат близо 3 месеца без да се предадат, въпреки че не са можели да си набавят храна и вода. Местните поверия твърдят, че това се е случило благодарение на тайни подземни тунели, през които те тайно са черпили вода от коритото на река Струма. Историите, които ние ще ви разкажем, започват доста по-късно, през 1891 година, с откриването на първия държавен рудник за въглища, наричани от перничани Черното злато, кръвта и сърцето на техния град. Това място си остава, знаете ли, по-скоро като част от градската легенда. Нали, името Старите рудници, то си носи и романтика, но то носи и историческата памет за раждането на един нов град. През тази 1891 година, когато открит първия държавен рудник, населението на тогавашното селце Перник е 980 души. 10 години по-късно те вече са 6000. Още 10 години по-късно вече са 12 000. Пред входа на някогашната мина срещаме Валентин Мирчев. Роден в Ямбол, той намира любовта на живота си, своята съпруга, в Перник, а с нея и своето подземно призвание. Моят живот е минал в мини Перник. 20 години съм оставил под земята на рудник Бела вода. Като съм започнал от най-низкото ниво, работник по вентилационни и прахови измервания, организатор производство, началник участък. Пенсионира се през 1999, на 45 годишна възраст. Още помни благодарността, с която е посрещал слънчевата светлина и свежия въздух при всяко свое излизане от мината. Помни и моментите, когато негови колеги не са успявали. Най-плашещото нещо е, когато трябва да излезеш на капията и да кажеш на близките, че тяхния близък не е сред живите. Когато започва работа в старите рудници преди няколко години, Валентин с изненада установява, че самият той също е част от запазената история на пернишките мини. Съвсем случайно в музея попадам на лампа, която се установява, че това е моята личната лампа, с която аз съм работил преди 20 години. Е попаднала в музея. Това е оборудването на миньора. Валентин е посветил живота си на долната земя, позната му дори по-добре от светлите улици на Перник. Пред него тунелите отдавна са разказали своите истории, както от съвременни, така и от вече отминали времена. Малцина знаят, че преди миньорите да разполагат с усъвършенствани средства за безопасност, техни приятели са били други обитатели на подземията, например мишките. Те бяха с хиляди при нас, ние не ги убивахме, не ги гонихме. Да, наистина, ако има предпоставка от евентуално просичане или пропадане, видиш ли ги, че мишлетата бягат в изработката, пищат, свъркат, значи има такава опасност. Бягай след тях, те ще те изведат на безопасно място. За мишките близостта до хората също е била от полза. Когато миньора дойде време за почивка, повдигни малко съсяд,
казваше: ех, Мишо, Мишо, изяди хляба и сиренцето, но манерката с водата не можа да я отвориш. Умри от жажда. Въпреки че трудно можем да си го представим, някога в мините за въглища са работили и коне. Тяхната служба е продължавала 3 години, а след като са изпълнили своя дълг, конете са освобождавани достойно, с грижи и светлина до края на живота им. Под земята са работили някъде от порядъка на около 100-150 кончета. Мога с гордост да кажа, в мини Перник ние нямаме удавено конче. Всеки миньор е търчал, хващал е звездите по едно конче, го извеждал на по-високо място, на безопасно място. Освен подпочвените води, мините крият и други опасности. Във всеки един момент над главите на миньорите тегнат тонове пръсти камъни, които могат да се срутят за секунди. Затова в миналото хората разчитали на чамовото дърво. Защото чама при натиск, който се проявява от горнището, при този натиск, чама скърца, цепе се, пука се, но не се троши изведнъж. Това е предупреждение, когато чуете този шум, най-малкото, което може да избягате, защото има опасност от евентуално просичане или пропадане на горнището. С годините опасностите се увеличавали. Те вече били не само под земята, но и над нея. С началото на Втората световна война в мините са обособени и малки бомбоубежища. Понякога те са играели ролята и на родилни отделения. Не едно и две бебета са поели първата си глътка въздух, именно там, прикрити от опасностите на войната. Преди 2 години имахме един старец на 75 годишна възраст, някъде и 6, който никога не е работил под земята, никога не беше идвал в минния музей. Този дядо беше дошъл да види родилното си отделение. От недрата на земята в Перник се ражда и една легенда, която и до днес се носи както в тунелите, така и над тях. Тази, която превръща светецът Свети Иван Рилски в покровител на миньорите и на техния град. Легендата разказва, че преди хората да знаят за тези богати залежи на въглища, Свети Иван Рилски се явява в съня на един човек, посочва това място, казва: отидете и започнете да копаете, там ще намерите черно злато. Известно време след като е започнал да работи рудника, се случва един инцидент, срутва се пласта, група миньори са затрупани, буквално стоят и очакват смъртта. В този момент се появява една фигура, облечена в бяло, която държи в ръката си светилник и ги извежда, спасява ги. И този човек, който е сънувал черното злато, казва: аз го познах, това отец Иван, който дойде да ни спаси. Историята под земята на Перник е трудна за опазване. Когато рудникът излиза от експлоатация, той сякаш потъва все повече в собственото си минало. Повече от 5 години общината води борба да го запази. След промените от 90-та година музея престана да съществува, престана да се поддържа, тъй като той беше собственост на мини Перник. След едни дълги и сложни разговори, продължили повече от 5 години, се взе решение община Перник да закупи. И община Перник плати 70 и няколко хиляди лева тогавашни пари на собственика на мини Перник, за да придобие минния музей. И до ден днешен остава опасността земята да поиска да взема обратно това, което й принадлежи. Мини ликвидация за крити участъци трябва да запълни тези галери, защото за водата спирка няма. Надяваме се, че при запълването водите няма да избият в подземния минен музей, защото е много опасно. Знаете, че водата търси начин от някъде да намери своето място. Докато съвременният Перник е град, чието извор на живот са именно подземията, в София тунелите крият в себе си различни, по-мрачни и злокобни истории. Градските легенди разказват за огромна подземна мрежа от над 240 км тунели, свързващи редица сгради, бункери и бомбоубежища, прокопани под цялата столица. Твърди се, че тази мрежа минава през голяма част от столичните квартали и може да свърже далечни точки с подземни маршрути, минаващи от централните части, като триъгълника на властта и криптата на катедралата Свети Александър Невски, чак до по-отдалечените квартали, като Бояна. В маршрута на така наречените тунели на властта е включена и цяла мрежа, включително огромен бункер под Южния парк.
В Южния парк, несъмнено, има мероприятия, свързани с отбраната, но чак тунели от типа на тези, за които се спрягат, няма как да има. Тунелна мрежа в София от типа на тази, за която се говори, никога не е изграждана. То няма и за какво да бъде изграждана. И все пак тунели под краката ни има. Някои от тях са били запечатани още през 90-те. Други частично продължават да съществуват, но достъпът до тях е строго ограничен. А по трети вече се движи Софийското метро. Градските легенди разказват, че още по времето на цар Фердинанд, двореца, който по това време е една от най-важните сгради на българската държава, е бил свързан с няколко от съседните важни стратегически сгради посредством тунели. Още един тунел е свързвал двореца с близко разположената сграда на готварницата. Тя вече не съществува, но тя е била свързана с един доста просторен, обширен тунел и през този тунел са се пренасели кулинарните произведения за приемите на Фердинанд. Идеалният център на София действително е създадена на такава организация и сградите на отделните институции посредством сервизни тунели, които нито са много големи, нито много впечатляващи. Аз съм посещавал някои от тях. Но това не са тунели от типа на тези, в които човек би могъл да вкара автомобил или да се случва нещо по-значимо. Макар че съществуването на голяма част от софийските тунели остава без потвърждение, една от историите на столицата все още стои под краката ни. Мавзолеят на Георги Димитров, ръководител на Българската комунистическа партия и бивш министър-председател на България по времето на комунизма у нас. Съоръжението е разположено в самия център на София, построено само за 8 дни през 1949 година. Зданието е сринато до основи през август 1999. Днес от него остава само една плоча, която маркира къде се е издигал някога. Под него обаче историята остава. Докато само на няколко метра над нас животът в София продължава да тече на пълни обороти, тук времето сякаш е застинало. Остават само части от инсталацията, която е охлаждала мавзолея преди десетилетия. Днес тя е покрита само с прах и паяжини. Това, което е съхранено и до ден днешен, запечатано отдолу под тази бетонова плоча, е едно специално помещение, което има един асансьор, който е свалял периодично саркофага. И оттам насетне балсамираното тяло е било пренасено в едно съседно помещение с една голяма вана с бели плочки, така доста злокомно изглежда наистина. И в тази вана фактически са изсипвани различни химикали, така че тялото да бъде подлагано на необходимите процедури, за да се поддържа във времето. Времето оставя своя тежък отпечатък върху тази някогашна структура. Въпреки че ковчегът и мумията отдавна не обитават тези подземия, тази атмосфера все още витае в застоялия въздух, само на няколко метра под жълтите павета. Това обаче далеч не е всичко, което основите на мавзолея крият в недрата си. След като мавзолеят е взривен през август 1999 година, подземията поемат голяма част от удара. Нанесени са тежки щети. И до днес съоръжението остава опасно и затова достъпът е ограничен. Някогашните подземни зали все още пазят в себе си техника и апаратура, потърнала в ръжда и отломки. И това не е случайно. В годините, когато мавзолеят е бил издигнат, светът се е подготвил за бушуващата война. България не е била изключение. Така подземията на мавзолея се превръщат в своеобразна разпределителна станция между различните бункери и евакуационни тунели, предназначени за политическия елит. Там има множество кабинети, помещения, телефонна централа, връзка с другите съседни съоръжения, така че идеята е, че това си е една система за осигуряване на чист въздух, която да може бързо и удобно да осигури на обитателите на комплекса необходимия им въздух. Идеята е, че всъщност има няколко съоръжения, намиращи се в съседство и на едно място реално се събират различните точки за достъп и това място е именно част от този комплекс. Тунелите свързват околните обществени сгради. Намираме друга интересна легенда от подземията под мавзолея, случайно дочута от литературния историк Петър Величков в началото на 90-те. Историята за тунелите под мавзолея ми разказа госпожа Весела Алексеева Брант, вдовица на видния наш карикатурист Райко Алексеев, който е убит през 1944 година. Пред него Весела Алексеева споделя за единствения път, в който посещава тунелите, в опит да открие конфискувани вещи на семейството си. Така тя влиза в тунела, който е бил под мавзолея и ми каза, че първо на нея той заприличал на вихтошарски магазин. По-късно тази гледка и напомня
множеството снимки на вещите на избитите в Аушвиц евреи. Милиционерът, който е пазил там от народа на диалекти, казва: ама другарке, намери ли си радио от ума? Тя погледнала и му казала: не, нищо не съм намерила, не мога да си намеря моя радиоапарат. И той каза: абе, вземи един радиоапарат, който да е, айди да си отиваш. Подземието, което виждате на тези кадри, обаче скоро ще изглежда по съвсем различен начин. И макар и в него да остане част от историята, която ви разказахме, неговата функция ще се промени напълно. В неговите по-големи помещения, каквито са факт, там ще се организира експозиционна дейност, която в кръга на съвременното изкуство ще представя различни инсталации, различни визуални творби. Сърцето на София крие още една тайна. Тя е открита наскоро и все още остава недостъпна за хората. Поредното къщче история, скрито под метри пръсти бетон. Истината е по-интересна от градските легенди, защото въображението има склонността да се плъзга по изтъркани шаблонни конструкции. В Южния парк се намира доста голяма турска крепост, която сега е изцяло под земята. Това е така наречен звездообразен форт. Там има тунели включително, които са запечатани. Това е едно доста масивно съоръжение с диаметър около 1 км, което е реалност. Това не са фантазии, това е реалността на историята, така каквато я познаваме. И така, малко по малко, частиците история, скрити под краката ни, разкриват своите тайни пред нас. Понякога те са тъмни и злокобни, скрити под пропаднали тавани и пласт паяжини. Понякога те носят спомени от минали времена, когато самите те са давали живот на така добре познатата ни горна земя. Понякога градските легенди се оказват просто приказки и фантазии, а понякога, колкото и невероятно да звучи, те са истина, която само чака своето време някой да хвърли светлина върху нея.